за клановата система в Diablo 3 Reaper of Souls, разбития растената и створената бета. Значи, понеже не казвам за PTR и за створената, защото те са еднакви, всички знаем за което става на въпрос. И сега първото, което имаме два бутона, нали, Friends и за, нали, за самия, за самия клан по-точно. Като при първия бутон, нали, който си ни е стандартния, си имаме ново като подменю, като може да виждаме са кланниците, нали, така да го нарече, които играят в момента, да кажем ето. Единият човек играе на акт 3 на мастър, другият човек е в менюто. Също, така също може да показваме и като с хора, които странични сме влизали, като новото е. Ето го тук, примера. Значи този човек не е от клана, но сме играли с него в мултиплеер игра. Например, за лостъра е от клана и имаме клан тага, който седи на всички, ето и на мене, съкръщението на самия клан Diablo 3 BGM. Така, също така, когато ги добавим отново, приятели, защото в PTR и в това трябва да се добавят наново, имаме, не ни показва и приятели, като ще ни показва и тук, и тук и горе. Значи другото нещо е, освен този бутон, е точно това, което е само за сайта. Значи в момента показва 3 човека, че сме онлайн. Като имаме два бутона да се създадем собствен клан и да потърсим съществуващ такъв, значи няма да, ето ако дадем create, name, каква категория, ето ги, регионална, така, какъв език е, само с покана да е само да е отворен публик, може да си го създадем, затваряме го. Може да намерим каквото искаме, ето тук има готово, в момента има сток, създадени клана. Така, значи може да сърз, може пак да си създаде, може директно като изберем върху някой, ако е свободен и може бам и да влезнем. Ето това е само тикчето да показва само които са отворени. Така, това го затваряме и се връщам отново тук. Като ще тръгнем върху това меню, излиза цялата система в отделен прозорец, като имаме новини, ростери, настройки. Като тук имаме, нали, може да се създадат хората, които са от офицер нагоре, съобщение за деня, примерно, ето тук са това ново, от кога ще излезне Reaper of Souls, или да са, ето ги малко по-старите, ми се струва, че са това съобщенията, да, кога ще бъдат и така нататък. Имаме каква е информацията, колко човек са 85, имаме лидери, имаме офицери. Това са ранговете, които за момента има и обикновените потребители, които не излизат на новина, на новина страниците. Така, по-интересното е, че показва абсолютно всеки един, че имам в клана. Като ще тръгнем, видим ли ще го отвори, да, ето. И веднага започваме с съпоставката, както на старите, колко има той, колко имате вие и прочие. Се върна се обратно обаче. Така, показва ачивментите, не е нужно да ги линкват, автоматично ги в, как да кажа, в чата на клана. Автоматично си го има тук по-долу. И абсолютно всичко, което се пише, може да си го пишете директно, не на, не на лично съобщение или като сте повече хора. Или като искате само в парите, окей. Другото, което е, като намерите легендарен и го разпознаете един вид, той се показва. Ето примерно, тук имаме два примера, три примера, ще видим ето този. И веднага ви показва, ето така, какво се автоматично линква в чата на клана. Това е пръстен, а не това е амулет. Така, ето примерно и пръстен, който е доста интересен рол има в интересна истината, но без критика. Ето и този, той е франен на топ 19. Така. Мисля, че от тук каквото има да казваме в началото, казахме. Да.
с като приятел. След, ако штръкнеш, ще видим директно профила на играча, като това може би по-късно ще го направя. Като това е последният герой, с който е играл, но и запаметен в играта като праймари герой, с който в момента ще се играем. Много е важно това да го кажем, защото примерно има някои хора с по 5-6 героя. На настройките имаме следните две менюта. Това са клоновите настройки, какъв е езика на клона, това нямам право да го пипаме. Дали търсиме хора, които да се джойнат автоматично, нали, приемно с реквест, нали, да бъдат одобрени и така. Имаме ранки права, като на обикновените потребители, ето виждаме. Може да се дадем отваме, така и така, ние нямаме тези права. Може да добавяме новини в клана, примерно. Доста малко неща, но нали, все пак се обикновени, затова са обикновени потребители, в самия клан все още без много права. Второто са офицерите, които могат да имат супер много права, е почти колкото лидера. Така, другото, което е, може би ще може да се дават да и да се създават нови ранки имена. Но това ще може би малко по-нататък. Предполагам, ще има още едно-две менюта допълнителни, предполагам за бонус и нещо за отключване, зависи колко човек са. Но, нали, това са много други неща, които все още не се знае.